Котенце, я погледни насам. Опа. Опа, секси котенцето. Мисис Казанлък на вашите екрани. Собственоръчно тунингована от Калин Шейтанов. Секси котенце. Так. Жит. Гери. Обичам те, моето момиче. Извините, махнете, моля. Дай ми автографче. Автограф трябва да си го заслужиш, моля. О, бейби. Я се разходи малко. Разходи се, котенце. Я отиди пред Страхил 8. Отиди там. Я, иди в нашата стая да видим нашата стая. Айде, влезни. Влезни, айде, че снимам клипче, нали разбра. Така. Госпожица Галка отива към обителта си. Жит. Так. Както виждате, тук е местото им за разкрасяване. Козметични продукти. Бонджур. Сеньорита. Енкоре мило. Охо. Та ако се чуете кой снима, ето кой снима. Аз. Късметлията с това момиче. Я ме снимай, котенце. Дръжте, чао. Стига върх тебе, фани една поза, момиче. Чакай малко. След правата на курсове за... Не става, извинявам се много, но момичето е... Не става за фото изложение. Всъщност става. Не става да снима филм, обърках си. бейби. Я вижте какво е. Там, моля, извините. Госпожице, аз имам карт бланш. Нямаш карт бланш. Трябва да се заслужиш, за да бареш и да пишеш тогава. Я влезнете в стечето, да ви видим. Влезнете, госпожице. Бейби. Да. Я, каква секси обстановка. Госпожице, пътували сте някъде? Идвам за вашия град. Тоест заминавам за София. Бихте ли застанали малко под осветлението? Осветлението не е достатъчно. Участие в София, да. Седнете, ако обичате. Да. И какво ще участвате, госпожици? На вашите екрани световно известната актриса Гери Ант. С богата кариера зад гърба си. Много. Госпожице, кмик-ми. Кажи нещо, госпожице. Кажете, поздравете зрителите на канал Калин Шейтанов в YouTube. Хайде, госпожице. Кажете. Какво да кажем? Поздрави ги. Какво да им кажем? Поздрави ги. Не жела да ви поздрави. Госпожицата ви праща много средни пръсти явно. За всичките. YouTube! Motherfucker! Motherfucker, луда кучка! Rich bitch, crazy rich bitch, motherfucker, crazy rich bitch. Rich bitch, който иска да знае, No, baby! Motherfucker! В момента оператора бива брутално изнасилен въгъла. Помощ! Брутално изнасилен въгъла. Оператора беше брутално изнасилен, уважаеми зрители. Секси. Котенце. Котенце. Да, бейби. Точно така. Touch me. Пекни ме, котенце.